Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми! Аз съм Даяна. В днешното видео ще си поговорим за нещата, без които не мога. Даяна Starter Kit се казва, както сте видяли в заглавието. И днес ще ви кажа някои неща, с които аз се идентифицирам, с които се свързвам и които са ми много любими и без които аз не мога. Много използвано нещо в моята ежедневие и в моя гардероб от бялата тениска, както може да ме видите, и в момента съм с бяла тениска. Тай съм коти камерата, никакъв проблем няма. Прави си каквото си иска. Та, бялата тениска е нещо много задължително в моя гардероб. Имам различни бели тениски, обичам надписи на бели тениски, обичам интересни рисунки. Ето, например, тази тениска, с която съм в момента, е от The RS Dynasty и е ръчна изработка, супер красива тениска, обожавам такива дрехи. Също така, не мога без дънки. В гардероба ми бялата тениска и дънките вървят ръка за ръка. Номер 3 ще бъдат кецове Converse. Обожавам кецовете на Converse. Обожавам да разнообразявам с цветове според сезона. Разбира се, кецовете се носят пролет, лято и есен. Най-много, когато не е чак толкова дъждовно, защото на дъждовно време не е оферта да носиш кецове. Обичам да разнообразявам с цветовете, да комбинирам кецовете с дрехите си. Следващото нещо, логично карам, номер 4 би било яке. Обожавам да нося кожено яке. Пак с интересен надпис по възможност. Имам едно такова яке, с което ще ви покажа снимка. Или дънково яке. Обожавам оверсайз дрехи. Обожавам дънкови якета. И това са нещата в стила ми, без които не мога. Също така, обичам големи пазарски черни чанти. Такива чанти са ми супер удобни. Обожавам да ги нося. И задължително в гардероба ми има по една такава чанта. Черна, независимо, във времето съм си купувала сигурно над 10 такива чанти, които са ми вършили перфектна работа и мога да си изкарам живота с една такава чанта, без да е задължително да сменям. Не съм подвластна на марки или визии. За мен е важно чантата да бъде изчистена, класическа и удобна. Следващото нещо, с което аз супер много се свързвам и без което съм забелязала, че не мога, това са аксесуарите и по-точно. Обожавам шалове, обеци и всякакви ръчно изработени бижута, независимо дали са гривни, гердани, паковици. Обожавам. Ето, тази гривна е ръчна изработка и мисля, че е от Котка Черешкова. Тези обици не са ръчна изработка, но да, обичам хубави обици, които се забелязват и обичам да ги съчетавам с дрехите ми. Ръчно изработени бижута. Обожавам. Поксилов, една от любимите ми марки, Котка Черешкова отново. Най-добрата ми приятелка Яна е много талантлива и се опитвам да я мотивирам да направи собствен бранд, защото прави уникални бижута, особено обици. Сестра ми прави страхотни гривни. Баща ми и неговата приятелка Петя правят невероятни гердани, аксесуари най-различни. Абе, ръчно изработените бижута са ми най-любими. Шаловете винаги ми създават усещане за уют, а също така следващото нещо, с което ще продължа след малко, са парфюмите. Не мога без парфюми. Та когато пръсна някой от любимите ми парфюми и след това сложа шал, шалът се умирисва на този парфюм и ароматът там остава за доста по-дълго време. Продължаваме с парфюмите. Както ви казах, обожавам парфюми. Това е може би една от най-големите ми мании в последно време, след козметиката, която следва след парфюмите. Парфюмите са моята страст. Обожавам най-вече сладко-свежи аромати, които могат да свършат работа както за ежедневна потреба, така и за по-специални поводи. Обожавам красивите им опаковки. Обожавам идеята за ароматите. Харесва ми да гледам рекламите на парфюмите, да вниквам в нотките. Затова имам много парфюмни видеа и ви споделям много неща за парфюмите, които притежавам. Също така ги споделям и с вас. Долу в описание ще оставя парфюмните ми профили. Ако някой иска да разгледа парфюмната ми колекция или да тества някои от ароматите, може винаги да влезе, да разгледа, да ми пише там налично. Та, това е моя голяма страст, парфюмите. Смятам, че ние като хора трябва да се грижим за визиите си, не да сме повърхностни, но по-скоро да се караме сами да се чувстваме добре в телата си. И смятам, че парфюма също помага и всякакъв вид всъщност аромат не е задължително да е дизайнерски или нишов парфюм. Въпросът е да е нещо, в което се чувстваме добре и по някакъв начин стимулира да дадем на света най-добрата версия на себе си. Стимулира самите нас. Следващото нещо, без което не мога и съм забелязала на 100% в живота ми. Всъщност тук трябваше да кажа козметика на номер 8. Да, козметика. Обожавам, най-много обожавам
червила, глонцове, т.е. продукти за устни, обожавам палитри, сенки за очи и смятам, че няма нищо по-задоволяващо погледа от една хубаво направена палитра. Също така обожавам, това е едно от хобитата ми, да си гримирам. Обожавам да прекарвам време пред огледалото, да правя експерименти, да тествам различни продукти и в видеята ми често ви споделям за най-подходящите и според мен добри продукти на пазара. Номер 9. Ето тук стигаме вече до номер 9. Нещо, без което не мога в моя живот и не е толкова материално, колкото... Става дума за кучета. Не мога без кучета. Това е енергията в моя живот, без която аз няма как да остана. В къщи, където живеят майка ми и сестра ми, е Чъки, нашето куче. Всъщност моето братче, както обичам да го наричам. Чъкче, той е много сладък. Микс е между чихуахуа и... Какво беше? Чихуахуа и... Пинчер, да. Микс е между чихуахуа и пинчер. Тук вкъщи с чудото живеем с Тайсън. Знаете, виждате го постоянно в моите сторите, особено в Instagram профила ми. И Тайсън си има Instagram профил, между другото, може да го последвате, въпреки че не е супер активен. Той по принцип не обича хижата да се снима. Това е факт. Всеки път, когато с чудото насочим към него обектив, той започва да прави нещо друго, върти се, въобще не му е зор да го снимат, не му е кеф, затова и няма толкова много снимки в профила му. Баща ми има куче на име Хюго, той е невероятен, малинуа е, изключително умно, любовилно създание, участва и в филми и сериали, така че е звездата в фамилията. Кучето ни учи на една безрезервна любов, обича ни, въпреки че понякога сме безсмислено кисели или груби. Обича ни винаги и на всяка цена. Той е най-добър приятел. Той е едно съкровище. Кучетата са съкровища. И трябва наистина много да ги обичате, да ги цените, да им обръщате заслуженото внимание, да си играете с тях, да ги карате да се чувстват добре, да ги глезите, да им давате вкусотики, кучешки, разбира се. И така, аз много обичам всички кучета, които са били част от живота ми или сега са част от живота ми. И въобще всички кучета, всъщност няма куче на улицата, което да подмина. Радвам се на всички, обичам всички. И на последно място са нещата, без които не мога, за да подхранвам по някакъв начин индивидуалността си и същото време да се развивам. Това е музиката. Обожавам концерти, обожавам албуми на любими мои артисти. Обожавам всъщност да съм любопитна и да слушам различна музика, да се запознавам с нови артисти. И книгите. Музика, книги, театър, кино. Обожавам всичко. Смятам, че няма нищо по-терапевтично от това да седнеш и да прочетеш някоя книга, която да даде храна за размисъл на съзнанието ти и която да те обогати. И това са нещата, без които съм разбрала до днес, че не мога. Ще се радвам в коментари да ми споделите вие без какво не можете, някои от вашите стартер кит неща. Също така може в коментари да ми оставите идеи за бъдещи видеа. Ще ми е любопитно какво ви се иска да видите в моя канал. Сега ви пращам целувки, пожелавам ви да сте здрави, да сте позитивно мислещи и да се усмихвате много редовно, защото имаме нужда взаимно да се зареждаме, особено в такава ситуация, в която сме в момента. Пращам ви целувки, пак казвам, и ще се видим съвсем скоро. Обичам ви много!